30 съм година, на 4 март родина. Не си излизала от селото скоро? Дека де, какво да я да правя? И какво правиш по цял ден? Какво правя? То като беше такова, аз де копая, де това, тривам, сега имаше зеле и скуба и го зададай го на кокошки да идат. Да. Тук телевизия гледаш на топло. Какво да правя? Берем тютюн по цял тон. Го качваме го по това. Ние го оберем и си го докараме с чували от дома и си го нижим от дома и си го туряме на пътят прави бишушилна. Там сена. Да. И като и сене го приберем от дома и го качим по градите. За нас ставаме дял Илия отива да коси ливаята. Вечер си дом, ако и сене лъжа прибираме, зарано пак ставаме и заминаваме. То беше страшно време. Джела ли си на морето? Може ли да тръса на море? Ама не си ходила изобщо? А? Да си помняш чак. В София ходила ли си някога? Не. Значи родим един път дойдан. Беше войника, но не знам де беше. Ма вие тук в селото украсявате ли за Коледа? Има ли някакви украшения или? Какво да украшавам бинс? Не, ма викам тук в селото има ли? Не знам, аз не съм била на кори. А, не си ходила на центъра даже. Може да търся. Кисело мляко с надробено сирене, ама той истински чак нали не се прави така. Като го туриш в един буркан 3 литров и туриш 3 литра сола равни. И без да го бараш. Той се надигне. Какво правиш нова година? Какво да правя? Седа си от дома и това е. Покарам се по пътя. Колко лягам? В 4:30 под гора кокошките и долу лягам. Какво да правя? Да не спа, лежа си и гледам телевизорът и това е. Дядо Илия умря 88 на 21 януари. И сетя умря Тошко, умря Иван, аз останах сама. Я кажи ти какво правиш тук по празниците? Стоя. Стоиш. Няма празници, няма нищо, само каквото гледаш тук по телевизията, нали? И празници. Като стане 3 часа, да нарана кокошките, 4:30 и да ги гона да лягат горе пък, че лягат ниско. И чакаш само да дойдат внуците, да ги видиш. И дека ги, зорлен. Той кай, тие кому баба нижа си дом. На Коледа да си дом, тя Коледа се измина вече. И ги няма. Леля му куна ни добие. Куща. Že mi останат парите. Дава много вкусно, много. Зелето ли? Да, зеле с бръвчици. Да, това, тук яде няма никъде по света, да знаеш. Не бях виждал прабаба си от 5 месеца, защото заминах да уча в чужбина. Тя е на близо 87 години и е живяла изключително простичък живот, изпълнен с тежка работа от сутрин до вечер. Живот с много болка, защото е погребала и съпруга си, и двете си деца. Колкото и пъти да съм ходил при нея, аз съм се опитал да науча повече за живота й, но тя винаги ми е споделяла изключително малко. Не знам, може би не иска да се връща в миналото, може би спомените са прекалено болезни или пък напротив.
хубави и емоционални и затова не исках да си спомня за тях. Мога само да гадая, но това, което знам със сигурност, е, че това, което я прави щастлива, това, което тя чака с нетърпение в момента, е да види внуците и правнуците си. Затова моето послание към вас е: ако имате близки или роднини, които не сте виждали от дълго време, моля ви, свържете се с тях, кажете им, че ги обичате, защото утре може да е твърде късно. Ако имате възможност, отидете и прекарайте малко време с тези хора, защото понякога това е единственото нещо, което ги прави истински щастливи. Започна да поредя с ние българите, защото виждам, че много от хората в България виждат нещата в двете крайности. Едните откриват само лошото в това, което се случва. Това е прекаления песимизъм, а другите виждат само розовото. Или иначе казано, те са прекалени оптимисти. Затова реших, че искам да представя това, което се случва. Искам да представя нас, българите, такива каквито сме. И с хубавото и с лошото, което се случва в ежедневието ни. Без значение млади или стари, без значение какви цели имаме в живота, без значение каква е професията ни, просто такива каквито сме. Аз не съм нито медия, нито телевизия, нито политическа партия, затова нямам интерес да представям нещата такива каквито ми се искат да бъдат, а просто да ги представя такива каквито в действителност са. За повече видеоклипови и статии, свързани с България и с духът на промяната, може да погледнете уебсайта ми db.net и да се абонирате за нещата, които